Повярвайте ми, ако кажете I want to sleep, имате предвид да кажете I want to sleep, никой няма да ви даде възглавница, ще ви дадат метла. И ще се чудите, о май гад, това е намек, че съм яхнала метлата днес. Ако заменяте звукът Л с звукът Л на английски, припадам. Имаме голям проблем. Това е lip, а това е whip. Това е life, а това е wife. Това е late, а това е wait. На български може и да мине номерът да заменяте звукът Л с звукът Л, обаче на английски в никакъв случай. В това видео ще спася, освен моите мозъчни клетки, всички мозъчни клетки на всички Virgos out there, които се занимават с английски и са алергични към грешно произношение. Ако ви е трудно да казвате Л, това е нещо, което много често срещам в България, можете да го заменяте с звукът меко Л. И така. Спаси мозъчните клетки на Жази. Научи английски правилно.